Здравейте, скъпи приятели! Днес ще говоря на тема блажени чистите по сърце. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Матей 5:8. Много често неразбирането за Бога, както и за хората около нас, не е поради интелектуален проблем, а състоянието на сърцето и отношението на този, който ни говори. Примерно, ако детето ни поиска вода без никакво колебание, ние бихме му откликнали. Също така, ако някой от нашите близки или хора, които ние обичаме и е скъп за нас, ни поиска вода, ние също бихме откликнали. Но, ако същото ни го каже някой, с когото ние сме скарани и не си говорим, реакцията сигурно ще бъде друга. Примерно, аз не съм твой слуга, или отиди и си вземи сам, или нещо подобно. Но това е проблем, който е в сърцето на човека. Бог иска да оправим сърцето си, за да може нашите... Когато оправим сърцето си, тогава ние виждаме духовния свят и тогава ние виждаме и нашия Спасител, Исус Христос. Насърчавам.